Много се кефа мене като бърка. Дай пружините, къде са пружините? Пъклен. Как се сваля? Така, закачаш. И както се казва, дръпваш. Дръпваш. Готови ли сте, момчета? Чакай. Какво се чака? Болчи. Не си фанал тук това. Болчи. Няма да отвориш какво. Да. Там ли? Пускай ми долния край. Пускай ми долния напуска. Малко целият капак надолу. Обаче за първото закачване, той закъдва в дупката и захапане. Абе, защо си имаш, момченце? Тактика. Ще добре. Тактика ви. Каква тактика после това? Вайман, къде те говори? Ети. Инструмент. Готови ли сте? Тук е налазил и мърсува. Може да се проверяш с стягаш колкото. И бах този капак, бая време откарал прахоляка. Това човешко ли? Ето. Сега ще го издухаш, бе, на пътя. Бай мял, дай тикчето. Бе, мял го няма. Къде? Готово му къде? Кое? Готово му къде? Това е така. Снима ли как работи? Пъклено. Това ще бъде наказание за недобросъвестни шофьори, май. Ще има голяма брада. Някой ще враля след като пусне капак. Нема бе, той сега ще го вържи. Той е готов, тая вечер може да се прибира. Дай малко паузата. Нали за това давам изор, бе? Пауза, бе. Пауза, стига вече записва, бе, гад. То продължи. Святи ли? Святи, бе. Кой да видиш? Къде? Какво ти трябва, Иван? Тук.